I believe I can fly. Здравейте, приятели! Тук сме, играем Майнкрафт. И сега, както обикновено, ще записваме Back to Game. Добре. Обикаляме веднъж къщата. Обикалям моята къща. Имението. Знаете ли, ето тук имам тайна врата. Ама няма да я покажам, що е тайна. Много дъжд, много нещо. I believe I can fly. I believe I can touch the skies. And I'm gonna be the lightest king. Добре? Това беше така.